Сърдечни на всички, добре дошли. За съжаление се намираме в ситуация, в която властимащите изградиха една стена между тях и народа и не искат и не желаят да вникнат в техните проблеми, в техните битовизми, в техните страдания. А пък същия този народ ги е оправомощил и ги е изпратил да управляват, с което те явно не се справят. В този ред на мисли сред нас виждам много конструктори. Тази стена може да падне само с бутане в основата. Радвам се, че съм заобиколен от такива хора и е крайно време да си върнем държавата. Часът на възмездието отдавна е дошъл. Не мога да не обърна внимание, сред нас има един човек, който оправданието години не е от значение, за дядо Чавдар става въпрос в град Попово, който на референдума е обикалял, събирал подписи и исках да му обърна специално внимание. Благодаря, че си сред нас. Че ме специални гости и наши приятели са заместник-председател на политическа партия Има такъв народ, господин Тошко Йорданов, главния секретар на политическата партия госпожа Виктория Василева и члена на арбитражната комисия господин Иво Атанасов. Изключителни хора, които ме заплудниха. Предполагам и вас. Давам думата на господин Тошко Йорданов. Здравейте, благодаря, че сте тук. Търговище е интересен град. Изключително гостоприемни хора, поне останах с такова впечатление. Просто е човек се носи в къщи. Изключително хубаво е това. От друга страна, вие сте в регион, който е много сложен заради влиянието на ДПС. Вие си го знаете. Защото сме се събрали да вършим работа, би било добре с хората, които живеят така наречени смесени села, да успеете да им обясните, че всъщност експлоатиране от партията, която ви държи за вратовете буквално. Защото те са български граждани, не по-различни от нас и ако успеем да ги убедим, че всъщност интересът техния и нашия е един и същи, да живеем свободно и да правим бизнеса, който умеем или в сферата, в която всеки един човек работи, независимо това е дали е държавна администрация или земеделие или някакъв малък честен бизнес, защото ние имаме един и същи интерес да се развиваме спокойно по правила, а не някоя партия или някой местен дерибей да ги тормози от това да зависи живота им и живота на децата им и на родителите им и да се чувстват като в роби в някаква страна, която би трябвало да е свободна. Така че разбирам колко ви е сложна работата тук на хората в Търговище, но също така знам, че тъй като сте отделили от живота си, от свободното си време и от работата си, включително каквато и да е тя, която правите, знам, че тъй като го правите с желание, не може да няма резултат. И 10 човека да успеете да освободите от страха, който е в главите им, това е успех. Ние тук не сме някакви бивши партийни тапанари, които цял живот се занимавали. Нормално хора сме просто. И сме се събрали не толкова като партия, колкото като граждани, които са с еднаква цел. Така че ви пожелавам същото желание за работа, защото ще е трудно. Имате просветителска функция в момента, да говорите с хората лично очи в очи и да ги убеждавате, да ги успокоявате, да ги приобщавате, за да може да излязат да гласуват на 4 април, защото това е датата, в която ние имаме изпит като общество в момента. Дали ще се вземем изпита като граждани или ще се заслужим тия мутри все още. Тук зависи изцяло от вас, тези, които сте в Има такъв народ, защото отговорността е ваша и няма кой да свърши тази работа и имате огромна отговорност да се справите. Благодаря ви много за усилията, които ще положите и за усилията, които сте положили и да знаете, че ние сме един отбор и се върнем един друг и отиваме заедно на война срещу тия тъпи мутри. Благодаря. Здравейте и от мен. Аз също да ви благодаря от името на нашия екип, че уважихте откриването на офис приемната на Има такъв народ в Търговище. Ще продължа мъничко само от това, което каза Пешко, че наистина тази част от България, Търговище, Шумен, Разград, са изключително тежки области от гледна точка на политическата обстановка и икономическата също. Но ако си мислите, че ние като хора, които ръководиме под една или друга форма целият този процес, нямаме нужда от вдъхновение, но дълбоко се лъжете. Всъщност нашето вдъхновение пък сте вие.
Благодаря на Радослав, че каза, че ние сме го вдъхновили, но в крайна сметка ние пък черпиме вдъхновението си от вас. Заради това, че вие се хвърлихте в тази битка абсолютно чисто, без претенции, без очаквания, само единствено с желанието си за промяна. Заради такива хора като вас, включително и за такива хора като дядо Чавдар, си заслужава да се бориме, за което ви благодаря, защото вие ни поддържате също огъня в душите жив и ни карате да продължаваме в тази нелека битка. Аз съм абсолютно убедена, че от Търговище ще вземем мандат на предстоящите избори, колкото и на някой да му се струва невероятно. Просто виждайки пламъка в очите на хората и тяхното искрено желание за промяна, аз съм убедена, че това нещо ще се случи. А и познавайки екипа, който успяхме да направим в Търговище и в другите области, за които споменах, си мисля, че успеха е неминуем. Благодаря ви още веднъж и много, много смелост и много кураж ви пожелавам, защото битката ще е много тежка. Благодаря. Точно тук Емил Димитров би казал: моя страна, моя България, моя прекрасна страна, ще се върна. Велик човек. Някой беше казал, че домът ти е там, където е сърцето ти. Значи, скъпи българи, нашия дом е България.